Чалга, моето момче. Моля? Тая песен оп, завърти го де, точно ти си я измислил. Така че... Завърти го де? Как се казваше тая? Из гората, секс, машина. Това на Марко и Снежина. Да, на Марко и Снежина, да. Ами онази на пилона нея си я бива, как беше тая? Как свириш тая песен, Гъмза? На пилона нея си я бива, какво беше? И аз това толкова дърта, Чалга. Чалгаджи, Чалгаджи. Млада булка, бела пък и грива, на пилона нея си я бива, да я видиш, гаджета дрънка, как поглаща снагата си танка, айде мале, чиндрляка, чики-цак, айде мале, чиндрляка, чики-цак. Добре, бе! Чалгаджи! Нали билети не могат да се връщат? Само питам. Нали сме ги продали вече и край? То няма билети, бе. Продадохме ги за ден и половина. Няма билети. Всички билети свършиха. Брavo. Ден и половина. 15 000 билета за ден и половина. 15 000 билета? 15 000 билета за ден и половина. Какво става тук, бе? Ами не знам, хората искат явно да дойдат на наш концерт. Супер, ще направим хубав концерт. Ей, ти си направил на 100 Pro. Браво. 100 Pro. На 100% си имам предвид. Правим сега, избираме кои парчета, репетираме всеки ден, така че какво ми говориш? Репетираме, действително. Ние започваме репетиция за този концерт 3 месеца предварително. 3 месеца предварително. Избрахме песните, събрахме се и сега в момента репетираме. Днес какво репетирахме? Днеска репетирахме... Днеска не репетирахме, защото беше кастинг. И утре няма да репетираме, пак ще има кастинг. Не е гласа на България, България търси талант. Ти каза гласа, България търси талант. България търси талант. Няма глас. Айде мале, джагърлаке, джаге. Добре, кой е решил автора с Айде мале, чакърлака, чакъцак? Какво значи това? Тия песни не знаеш защо са писани. Защо? Не знаеш ли? Не. С една дума. Знам. Каква? За пари? Да, ето ви. Отговор еднозначен. Като Айде, че за те въобще пари... не се продава музика в България. За ходене по участие. Не се Кой продава, пеше тая? Кой пеше тая песен? Айде мале, чакърлака, чакъцак. Марко от Марко и Снежина. Марко от Марко и Снежина. Да. В интерес на истината, аз ги кръщавах с тия имена. Знам, помня. Да. Този, онзи. Започнах с Нина Николина. Не, започна с Сашо Роман. Не, Нина Николина преди това е при нас, бе. Тя от малка още завърши. Тя от малка, ама точно сега си беше Мисля, Николина. тя малка беше за малко. После, той за малко. Стана голема. Да, за малко беше при нас. Добре, Значи, с Сашо Роман все пак беше. Да, Сашо Роман, да. Ей, той хубави песни имаше. Има хубави песни, действително. Да. Коя му беше най-хубавата? Побеляк и остарявам, но в сърцете нося. Цял живот аз твой остава, а макар и просек. Тая на концерта ще направим ли? Не. Тази не е от нашите, бе. В смисъл наша е, ама той си е пее Сашо Роман. Добре. Сега какво ще правим? Между другото, само да ти кажа, че съм тръгнал за Търново. Знаеш. Добре, не, просто се замислих, коя беше... Ние на Сашо Роман му направихме толкова хубав албум, целия с авторски песни, първия. И ти написахме много песни, бе, всички. Дяволска жена. Дяволска жена. Как беше тази песен? Ня само ме си ти влизаме в реклами. Не те да идваш. Друга тоналност. Пей! Тръгнеш ли, не дей да идваш пак при мен. Оставал съм ти всичко до сега. От простите съм уморен.
Взела си каквото можех да ти дам. Не ми остана нищо и сега тръгни си, остави ме сам. Защо повярвах на това да ти си дяволска жена? Ти знаеш, че